Всяка звездичка е цифра, не е задължително различните звездички да са различни цифри. Но в колко от тези числа звездичките са заместени само от цифрите 0, 1, 2 или 3? Това е лесно. Съгласни ли сте? Така, айде да видим на ето това число. Видимите цифри какъв сбор дават? Значи те са 3 звезди. Може да са различни цифрите. 12. 12, нали? 12, да. Така. Тогава от признака за деление на 9, понеже 9 трябва да се дели на това дългото число. Признака за деление на 9 следва, че звездите образуват трицифрено число, което дава 6 при деление с 9, защото 12 делено на 9 е 3, остават 6. Следва, да? Не е ли 6 сбора? Следва, че цифрите с звездички образуват трицифрено число, което дава тези звездите 13. Така. От признака за деление на 9 следва, че цифрите с звездички образуват такова трицифрено число, което дава остатък 6 при деление на 9, защото нали това цялото трябва да се дели на 9. За да се раздели на 9, най-близкото примерче е 18. Нали? Тоест 18 минус 12 е 6. Затова имаме остатък 6 при деление на 9. Най-малкото такова трицифрено число, съставено от тия 3 звезди, е 105, щом дава остатък 6. Най-голямото е 996. Тоест, числата, скрити зад тези 3 звезди, са 105, 114 и така нататък. Все с такива сборове кратни на шестица. Броят на числата, забележете, Те са на 9. Вие казахте на 6. Ама нали говорим за остатъка 6? Добре, да. Така, т.е. те са през 9 тези числа, виждате ли ги? Стъпката ни е през 9. Така че имаме 996 минус, айде така ще го напиша, 105 плюс 9 по хикс е равно на 996. Стъпката ни е 996 минус 105, 918. Делено на 9, хикса ни е 99, значи имаме 99 стъпки, имаме 100 числа. Така, значи изпълняват условието да имаме тук 100 числа, които се делят на 9. Тук работих с остатъка, това ми беше хитрото. Остатъка е шестица, защото 12 плюс колко е 18 плюс 6. Тоест това число, трицифреното с тези 3 звезди, то дава остатък 6 при деление на 9. Първото число с остатък 6 при деление на 9 е 105. И така през 9 се започва 114, 123 и най-голямото е 996, което при деление на 9 дава остатък 6. Защото ето го 990 се дели на 6 точно, а се дели на 9 точно, а 996 при деление на 9 се дели 110 и остатък 6.
Сега, хайде да отговорим на втория въпрос. В колко от тези числа звездичките са заменени с 0, 1, 2 или 3? Сега търсим броя на трицифрените числа в сбор на цифрите 6, които се записват с помощта на цифрите 0, 1, 2 или 3, за да отговорим на следващия въпрос. За да разберем колко от тези числа звездичките са 0, 1, 2 или 3, то търсим трицифрени числа, които се записват с цифрите 0, 1, 2 и 3 и имат сбор от цифри 6. Шест е равно на 2 тройки и на 0. 6 е равно на 3 двойки. 6 е равно на двойка, тройка и единица. Така че ние от тук може да имаме елементарен запис, който е този. И да видим, че това са 9 числа. Такива, които изпълняват условието, като бъдат заменени звездите, да се получи число кратно на 9. Мога ли да изтрия? Да. Госпожо, аз не разбрах защо спираме само до 18. Защото са цифри. Ти повече не можеш да получиш. И ние не работим с 18-ката, ние работим с остатък.